Днес съм в село Извор и съм тук, за да ти покажа много специално предложение. Зад мен виждате една страхотна къща, която е буквално на 30 минути от центъра на град Пловдив. Както виждате, сменен покрив, сменена дограма, уникална отремонтирана къща, напълно обзаведена, влизаш и живееш. Но нека да не са само приказки. Ела с мен и ще ти покажа точно за какво става въпрос.